След сериозния интерес, който проявихте към преките отговори на вашите въпроси в края на миналия сезон, скъпи приятели, сега организираме нова среща с вас в началото на новото първенство на 18 февруари. От 2 часа след обед в Интерекспо центъра всички са добре дошли да зададат пряко своите въпроси и да получат отговори на тях от мен и от моя колега Траян Сарафов преди началото на новия сезон. Заповядайте да се видим отново пряко в един директен диалог, да коментираме онова, което ни предстои през 2023 година. Благодаря за вниманието и всички са добре дошли!